Não, tinha uma bosta pra mim, não vai achar o próprio negócio. Я бы удалил на было. На самом проблеме пиратка со просто прокалиться с бензином. И вроде за пиратка топала, а? Это флажка, это как громный урод, как бы полный от народа спать. Ти, да пак ли ти заспи? Да ми, Аня, аз не съм ли да? Мале, мале... Мале, още ще е това мудр сутрин. Кой е спял? Кажи му, Веси, кога пипа? Да, беше. Кога си удок? Не, после. После вие се спахте и ние се... Я питай цура Симона, като бъде пипа. Не, бяха Симона спеше. Ти спеше, после ми пула. Симона спеше, ми ние бяха сега да спахте. Деме, кога се прибрахте? Деме. Но ние пихме. Да ние след това пихме към бебе. Нали ние ни мога ходите, ама карай, зарая, ама това. След това пихме стои цура към бебе. Аз долу пих малко кафе, свърли по клубе и вика. Да, и се качи горе. Всичко живо спеше. Беше, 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 беше. Само веселка беше. Аз съм с Дебодо! Ами, аз не ти казах, ело тука! Мите, ело да го вземеш от тука. Значи Дебодо! Айде! Само учиш ти, Вадо! Кога? Сега му казвам. Той чекава в ментарството. Азовете, за кога сте го давите от GSM нещо не мога разбери, като мога се оправиш. Поправи Людмил. И също не ги поспеш. Нашия го направи и го реши пред нощта. Ти да го взема и това. Аз иначе се кара... Аз разбирам, ама да го разбираш. Па ти не казваш, че казваш къде си. Ти като един полицай, дека пълна жена си GSM, е чул полицата и се хвалил. И рекла, ей, тя моя жена много редовно с нас, тъй купих GSM, се вкъщи я заварил. И че си същия сега. Виж какво отношение, виж какво отношение. То полицай, да, на че верно и си неща, ако му питаш мен. А, те, те. Я си ми, речеш, шашки, дълж. А то бър чека пред дома. Иди добе. А, ще се кърна си. А то бър чека пред дома. А там е взърсен тука. Не, какво ли искаш ти, нали? Какво ли искаш ти, нали? Добре, че... Какво не е ли с теб? Не е с теб. Моля, мак е... Не е бе, искаш я, но... Не е бе, са там, бе, ти си отнатива. Не, пак, аз го чакам и дърваме. Не, това е кола, пак. Вижте, там има ли червено нещо? Да, да, да. А, бурбинка и... А, не! Това е вин. Не е това, да. Е, там не е на пипа, те жепи ги не пипа. А, ви имаше едно... Горски плод. Горски плод. Но то са е чил си. Е, я. А, може. Не, бе. Пийте, да не бе, говорим. О, бъди. За горски мрин, наш пладен. Аз към и пак си си. Това е плод. Това е плод. Това е плод. Мудрия, като боли глава, ти ще бъде безалкохол. Че го меша. Мен да мърне. О, не се заричи цял шепа надолу на децата и спи. Ай да, ай да, ай да. Ей, гъздя, ти си рев. Орехкал. Ай да, айде. Пляс, пляс. Ай да. На бира ще удариш ли? Бира, само да я подам чаш, тя виж какво става. Е, снимай, снимай. Снимай кадра по зима. Дедо! Не! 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 Не, бе! Тига! Тига ти! Не! Тига! Нека се добе! Нека се! Не! Няма! Няма! Бе, добе, ай пи! Ай, пасти, бе!